Здравейте, пичове, аз съм Давичо, днеска ще играем на Far Cry 3, както виждате продължаваме нашата поредица. Днеска продължаваме, нали, докъдето сме стигнали. Извън кадър, където ви казах, че ще събирам за някакви работи. Да се направя май портел или какво беше. А не, лут ръксак. Това си го направих вече. Не събрах парите за оръжието, но нищо. Сега отиваме до тука. Той е на 700 метра. Ще трябва да правим нещо. Не знам какво. Сега. И че съм скалащ в нищо. Тук има кола, дай да я взем и да идем на там. Ох. Чай сега да видим каква мисия. Е много надалечна на подгадна мисия. Значи махам се така. Ясно. Тя ще заседне брат, няма може да мине до всяко. Добре. Тук няма нищо, така че минаваме тук. Някъде там е. Аз представям да е така стрелна и да убия няколко. Earnhardt? Hey, it's Daisy. I borrowed the doctor's phone. How's the search going? I'm getting closer. How are you? Good. The doctor moved me to this cave under his house. It's safer since the pirates come to buy from him all the time. But get this, I found something down here. You have to see it. Okay. I'll meet you there later. Hopefully with our friends. Great. Bye. Дали ще мога да наскопна така? Имаме... така и да го носкопна отгоре. Чули нещо, а? Чули. Така, убивам го, на тейкдаун, чупал армата. Така. Добре, още двама начина има. Някъде... добре, на там начин има. Тук някъде е някой друг. Не. Тук видях контейнер. Та гадно някъде. Fuck this heat. Thought it sounded like something. Boom. Сега да видя какво ще направи това. Искам да ми кажа, че трябва да се кача там отгоре, че се кача на това ли? Не, зипляйно. Един ще го снайпна, другия ще го хедшотна. Ще го тейкдауна. Ето снайпвам. Абе, майка.
Към този път, опа. Нарочно умрях, не са толкова по-рано, предавах се, защото не стана както трябва. Чай да ги маркирам пак и те всичките. Сега, могат? Аз пак стоя на едно място като... Сега ще... Чай се за малко добре. Ето не съм го маркирал. Добре, тук има човек. И сега ще иде и ще го убия. Ония деца там трябва да бъдат убити. Да, брат, че бъдат не. Да се бега да не убия. Така. Само ако убия тоя, ония да не забележат. Ще трябва и тях да убия, мама там има някакъв. Майко. Пича ма видя. Ама. Майко. Гледай тя мастър да видя как ще снайперира оня е там. Пам. Не, няма да тестам, защото мога и да го пропусна. Там има някой нещо. Сега. Nigga, what the fuck, как миснах? Не стана много стелт, пичове, ама... Да! Докато претърсвам! Пич! Е така да отключа помпата. Така ли, пич, нещо ще ми се тъкаш ли? Да, брат, с броня бах якото. Изнервих ли те, бе, бой? А, бой. Lisa. Holy shit. He's heading for the prison. Не, отивам към майка ти, пич. I'm coming, Lisa. Е, къде е тали? А. Това е било само видео. Motherfucker! I want you to say mom, dad. Boss, where are you?
you. I love you. I want to go home. Ау. Ами, мисля, че не трябваше да идвам на тука. В смисъл... Oh, damn it! Oh, damn it! О, ето е Лиза и нашия малък брат. Who gave you that ink? I asked you a question. Who gave you that ink? Teacher gave you that ink? My sister gave you that ink? Huh? You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh? California boys got a hard on. Jungle fever. I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant. Fuck you. You are angry, Jason. You are angry. Okay, I get that. I get it. I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, the first time I ever killed was for my sister. It was not enough for her. No, please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Boss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? Like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this letter really sucks. You know, so much for poetics. Аз казах, дай ми я и сега ще я гръмна в лицето, пич. Аз ти казвам пич с П. С Б, защото... Като някой път казвам пич, друг път с Б. Да, просто не стане копирайт, нещо такова. Оф, не копирайт ми... Да ма страйк, значи ще стане много лошо, брат. Айде, отвлякоха Райли. Райли е малкият ми брат, а той не е малкият брат. Айде! Оттрепахме се. Втори път? Ох! А този път точно по-полезно. Направо вътре стомаха ни дупка стана. Ако ми даде да мърдам днеска... 3 минути? Демит! Ще намеря ли кога? Къде ще намеря? Братле! Трябва да чупа тези работи, тя пръста. Water. Не, брат, няма да има огън. Тут цялото помещение гори, защото няма визори. Брат, ми по-бързо, бе! А ние падахме не толкова от високо и, брат, ние се качваме цяла година. Ле. Не! Сега се хюбай. Брат, къде си, ма? Stay calm, Lisa, I'm coming! Don't worry, I'm here. Oh my god! They took Oliver! They took Oliver! Can't do anything about him now. А не Райли, бе. Оливър, вярно. Това не е малкият брат. Това ни е приятел. То Райли не е брат. Малкият. Oh no, I can't do this! It's the only way down, come on! Oh my god! Да, брат! По този начин ще трябва да се чупиш всичко. Сега ако ми кажеш, да. Are you okay? Over there!
That truck! He's out in the open! Going after him! Take out the vehicle! Lisa, you drive! What? Drive! Okay. For the gas tank! Не много яко жена да кара, ама... Damn it, it won't start. Let's go, Jason. Окей. Там. Did you see that explosion? What? Something exploded. Не, брат, нищо не е експлодирало. Безкрайни патрони. Ти искаш ли? Всичко. Някой друг? О, идва. Аз дори не съм те... Traffic control! I can't do this. So how am I supposed to handle this? You're doing fine! Да, вярно е. Добре си да сега като жена. Жените не вярвам да могат да карат. Shooting at the Jason. Не, брат, ще ги оставя да ме убият. Grab the wheel! You're not helping. Ама къде отиваш, ма? Ето, що жените не трябва да карат. Брат, пътя е там, забравяй ли? Drive straight! You're making me miss! How can I focus with them shooting at me? Hands at 10 and 2! 10 and 2! You wanna drive? О, скил. Така, какъв скил да... Добре, това ще е много яко. А, имам ли още един скил? Добре, нямам. Ария, къде са те? Няма ли още? Oh my god, oh my god, oh my god. Faster! Faster! We're off-road, I can't. Says who? The cops? Why did you turn off the truck? No, it died. Jiggle the key! Depress the pedal! I don't... What does that even mean? Lisa! О, ще трябва да стрелям. It's okay, I got it. Go, go, go! Serpentine! Serpentine! What? Fuck! I'm getting close here! Трафик на повече. We're losing them! I'm gonna throw up. Faster, faster! Hell yeah! Those motherfuckers never knew what hit them. Айде, минахме го. We did it! You think almost being killed or sold into slavery is fun? Hey, Lisa, calm down. This is a nightmare. Okay, listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the They others? took Oliver to some place called the Bunker. I'm not sure about Keith or Daisy. What about Riley? I don't know anything about Riley or Grant. Grant's dead. Jason, I'm so sorry. But I found Daisy. I'll find the others. Where is she? A safe place. I'll take you there. Daisy told me she's in a cave under the house. Find a way into the cave. Ето го. Дай да видим скила. Какви скилове мога да отключа. Това си го взема. Окей, тя работа си вземам. Lisa? Daisy!
Made it! Oh. Daisy, I'm so sorry. Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island. Yeah, and straight to the bottom of the ocean. Says the boat expert. But I do need some help. There's a power head for the outboard motor. It's missing. Okay, I'll take a look around. Значи трябва да намерим някаква част. Някъде тук трябва да има някаква част. Еми няма как да се кача брат, басякто. Вече плувам по-бързо, това е много по-хубаво. Плувам много по-бързо, човек. Преди бях много бавен. Не че има много разлика, ама сякаш ще изглежда, че съм по-бързо. Преди като плувах и бях много бавен. Сега поне малко по-бързо. Се усеща. Hey, you found it. And since you're carrying it, you can hook it up. Tell me again why you aren't doing this? I'm priming the ignition. Is that even a thing? Are you done yet? Almost! Got it. Yes! Great! We can take it from here. You might want to check on Lisa before you go. Трябва да до Лиза. Every night I dream I'm in Hollywood, and then I wake up here. I'm sorry. You missed your shoot. It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe. But you saved me. I'm here because of you. What we need now is an action plan. Okay, I find Riley and our other friends. You stay here and help Daisy with the boat. We nearly didn't make that escape. Lisa, I've got this. Don't worry. Be careful. I better help Daisy. Еми... Exit the Cave. Еми е така хора, надявам се ви е харесал видеото. Ако е така, всеки пълзи лайк, абонирайте се за канала, за да ме подкрепите. И до следващия епизод. Ай, чао! Сега помня, чакайте. Нещо... Ай, това взема. Това нещо друго не мога. Еми... Да. Апгрейднахме статуса и до другия път. Ай, чао!